за да станеш световен шампион, какви качества са нужни? Боксовите ги оставяме на една на страна. Те са важни, ама много добри боксери има, нали? Сигурно и по-добри от теб. Но не се стане световен шампион. Ти си има нещо повече. Много хубав въпрос, ама... Ако знам отговор, кажи, ще го кажа на моите деца. Твоите вкъщи и твоите в залата, за да ще го налееш в главата с фуния, както се казва. Казвам ти едно. Доброта. Здравейте, добре дошли в поредния епизод на спортния подкаст на BTV за спорта без клишета. Мой гост е Детелин Далаклиев. Добре дошъл. Замислих се, защото исках да те представя като последния ни световен шампион. После ми става малко тъжно, защото сега последния световен шампион и то като гледам тук преди 13-14 години. Ама няма как. Фактите са такива, нали? Добре дошъл първо. Да, добре, заварил. Радвам се, че ме покани. Що се откъртил Тутанкамон от... Като те видях, като влия с него, нали, ние си говорихме, си към откарал си Тутанкамона там. Просто го взех, защото си върви с медала. Тогава, когато ме наградиха, ни дадоха тия статуетки и го взех. Да ти го покажа на живо. Малко ми е тъжно. Дай да видя медала. Ти си първият, който ми носи медал. Днес ще награждават сина ми. Той играе в футбол за много по-скромни постижения, но да, нали, ти го видя и му показах златния медал, му казвам колко много труд има за това нещо. То се тръгва от някъде. Е, тръгва се, да. Слагаш си го на стената, на леглото, примерно. Ами, що не го дадеш някъде да го гледат повече хора? Защото ти си го гледаш къщи, децата ти не знам дали го оценяват. Сигурно ще го оценят, ама ако стоиш някакво, оценяват ли го? Ако стоиш, примерно, де да знам, в някаква зала по бокс или в музея на спорта, сигурно повече хора ще успееш да го спечелиш. Да, го бе, знам, не съм се замислил за тези неща. Чайте, опозвам, че ще го погледам. Да, не съм се замислил. И... Аре, не бъди... Ти имаш много медали сега, не бъди егоист. Да. Дай го и на хората да му се радват. Еми така, не. Не съм още мислил и защо... Що не го стои в този зала? Ти нали имаш зала, собствена зала? Аз там си... Служи го там? Да, или там аз имам там много неща. В смисъл, като вият децата, като вият златна световна медала, може би... Имам и други медали, които пак са ми много скъпи. Ти много медали. Да, нищо, че съм и, нали, на по-други първенства и така нататък. И дори първият медал от световно, когато станах трети за мъже, бях доста крехка възраст и ми беше пак и ми е много скъп. Е, той може даже и да е по-скъп, защото е първия голям, нали? Да. Първия голям. Това коя година? 2009-та е Милано, а той, за който ти казваш? 2003-та. 6 години по-късно. Чака 6 години да стигнеш до световната титла. Да. Много труд, нали? Сега, ако трябва да минеш през същия труд, ще минеш. Или един Господ знае дали ще минеш пак. Ми, то като тръгнеш... И... Ти не си замисляш какво трябва да... Абсолютно. Нали? И ми беше много по-добре, когато бях по-малък. Не си замислях нещата. И... Аре, бе, не сме толкова стари, ще ни белеят косите сега. И хубаво. Беше по-малко. И хубаво беше. Много... Да. И тренирахме. Е, сега, когато ме пита някой, нали, какво си правил, аз никога... Не съм правил нещо, за да бъде нещо материално или да мисля, че нещо ще се случи материално. Просто съм искал да бъда спортист. И да бъда добър. Или да ме дадат по BTV. Да. То тогава нямаше... Или да ме пишат във вестник. Те пишат във вестник, когато ти си започвал това. Оттам и от малък, от телевизията, се запалих по спорта и исках да бъда спортист. Виж какъв хубав мотив. Да разкажат за мен, нали? Сега ще деца искат да са спортисти, за да си купят PlayStation, след това да си купят Мазерати, след това да имат глупава работа. Нямаше такива неща, както сега в момента. Ти на твоите деца в залата какво им казваш? Смисъл, как ги мотивираш? Да тренират за какво? Ми... Ако им кажат да пишат във вестника или в Facebook, те ще кажат, айде, Детелина, не? Ми не знам, върши? Аз не знаех, че беше ме страх в началото, дали ще мога да се занимавам с това нещо, обаче изглежда, че съм доста добре като треньор, като педагог и не знам как да го нареча, аз показах и на много хора, че от без нищо направих нещо за 2 години. От нулата, с хора от нулата, без никога да са тренирали никакъв спорт, никакъв, да станат шампиони на България по 2 пъти на истинското държавно първенство и да тренират по 3 пъти в седмицата, защото примерно не са. Ние отиваме и състезаваме срещу деца, които са само от спортни училища, от големите школи в България. Тоест, ти като започна като създаде твой клуб в Плевен, не открадна децата на Спартак Плевен, там както се казват клуба по бокс, не знам как се казва. Абсолютно, да. Аз си взе твои деца. Аз си не искам да е мой продукт. Нали, става въпрос да е човек, който е дошъл и е започнал да тренира при мен.
И има много случаи, които деца от други клубове са искали да дойдат при мен и съм ги взимал. Не си? Не. Казваш, ти си имаш клуб, бъди лоялен. Абсолютно, аз и си имам уважението и с колегите, и с, и с, с другите. Нали, може да дойде любител, но да го вода по стезания и така нататък. Не. Не. Ти си някакъв идеалист в съвременен спорт, където всеки гледа да гепи от някъде нещо качествено, да, ако може. Да, тук не знам. Сигурно... Ти няма да успееш, според мен. Що така мисля? С този идеализъм, не знам, в този вълчи свят, нали, ти си някакъв... Еми сигурно, да. Еми, да. Не, аз му може... казвам, пожелавам ти го да успееш, много ти се радвам. Искам да света да е такъв, какъвто ти го описваш, ама той май е различен вече. Еми да. Макар така, че ти си преминал от ЦСКА в Левски, нали, което към онова време било леко кощунствено. За, като говорим за идеализъм. Нали? Ти си бил в ЦСКА и си отишъл в Левски. Аз не съм го мислил както е сега. То тогава беше още по. Сега вече по-може. Ами, тогава да отидеш в ЦСКА. Такива бяха, такива бяха нещата. Ама съм си... такива бяха нещата, защото трябваше да... А в Левски, ако бях казали детелина, ти си чурбар, ЦСКА. Стой си там при... на ЦСКА и няма да взеха. Ама те не са го казали. те ме взеха да мога да играя. Аз на Олимпиадата играех за Левски. Но там ми беше да си оправя казармата. И така е. Значи то всяко нещо си е с друго. Нали? Пак ти кам... Аз специално съм гледал спорта. Нали? Да. Дали аз после играех Ботев Пловдив, така. Като световен шампион си отил в град Плевен. Ти иначе... даже си спортист номер 2 на Пловдив. На да. Плевен не знам дали някога си бил спортист. О, бях 3-4 години. Народния си град Блеша. Да. Но видях, че си бил и на Пловдив спортист. На Пловдив, който, да. Играех по отборите там, където ти е по-се чувстваш по-добре, където има хубави условия, ти отиваш там. Това е нормално в спорта. Така е. Хубави условия. Има ли сега хубави условия за бокс? Племе ли? Навсякъде. Имам чувство, че бокс е много популярен в момента. Може би заради това, което направиха Кобрат и Теревел, заради Станимира, Стойка. Еми, според мен има места, които може да тренираш. Много е готово. Моите деца се палиха по бокс. Дето ние вкъщи. Може да тренираш, ако има желание и в същото студио. Трябва и да, една кошти трябва да се. Абсолютно. Да, хората в Куба или особено тия латиноамериканците тренират и по улицата. В скапани зали, защото много хора плачат, че не е лъскаво и ухозно. Че не е направено, че па нямало пък. Това, ми той бокса, какво трати? Едни гуменки, едни гащини ръкавици. Това ще кажа, той не е ли бокса, шорти. Не е ли спортна частта. На частта, да, не на материята. Излизаш, но... тренираш с партньор, правиш всичко, биеш по боксовата круша и слушаш, важно е главата ти да върти и да крадеш. И сега е много по-лесно, според мен, отпреди. Има информация от всякъде, нали? Има информация. Баща ти така разколата, чаката. Ти като световен шампион слизаш. Кецовете. Тоест, казах го с ирония, нали? Кецове, да. Маркови отгоре до долу. Маркови отгоре до долу. Идваш, пиеш от извора на колене без пари за 50 или 60 лева на месец. При едни от най-добрите хора в България, които са тренирали бокс или могат да предадат нещо. Нали, като мои колеги, или идваш в моята зала, чисто всеки ден, направено, модерно. Аз съм там, обръщам ти внимание, за 70 лева на месеца една салата в заведението е 15. С много твои колеги тук си говори, нали? Това е моя теза, която почти надавам да бъде оборена, колкото и аргумент да има, че това не създава тези лъскави условия, не създават стимул. Нали, аз бях спортист слабичък, но моят стимул беше да ми дадат китайски кецове, да ми дадат екипче, ако може. Пак Анцо, като ми дадат, бях много щастлив. Пак на съседание да ме заведат, бях щастлив. Пак си е до човек. А пък сега, нали, то всичко има. Всичко да се... има и те, вече главите им са на съвсем друга. Дори като си отворят там социалните мрежи, то само хубави жени, бързи коли. Скъпи неща. И не са с боксьори, нали? Жените не са с боксьори, да, те са с друг тип мъже. Не, има и с боксьори, ама всичко те работи ги промиват и ги. Те почват вече в друга посока да искат бързо всичко лесно да стане. Колко е голям синът ти? Големият син? Той ми е малкия, е на 10 дъщеря, години. Да, синът ти иска. На 13. Аз за синът ти, че... На 10. И как го възпитаваш по мъжки? Питам, тъй като баща, аз имам две момчета. Ми, и момиче на момчета. Само се караш. Да. Помага ли? Еми, да. Yes. До някаква степен помага, но... Той да не са много либерален, че аз опитам и да многото, новите, на новото време майките малко, според мене, много грешат. Майките ли? Те ли да. са?
Към синовете си ли? Да, към гледа синовете ги много, си, да. Ги мажат, да. Такива ги... Еми, всичко устросят. Трябва да им оправят, да направят. Да. Нали, то всеки иска детето му да е добре, но трябва малко... Нали, аз поне в чужбина, като съм ходил, гледам, по-ги остават така сами да... Малко да се сблъскат с някакви неща. Това е. При теб долу деца и ти подходи по този начин, родители сигурно си ги преберат, нали? Ако... Не, при не. Мен е... Идват за да... При мен, колкото им чуш, че колко идват, че да мога да викам. Не сме вкъщи да им се карат, нали, да не им се разсърдят децата, да не им се... Не, идват още повече, когато, нали, се държа малко по... Аз не се държа грубо с тях. Аз направо не знам поведение и гледам малко да е по, нали, строго и те тогава идват още повече. И ги питам, абе, вие за какво идвате? Ти си дошъл, аз се карам нещо да викам, той... Обаче пак идва. Странна работа. Не е странна. Според мен децата усещат кога тези неща се правят с лошо отношение и кога се правят, защото сигурно, може, това е дисциплинираш. Може така и мисля. Така да е. Може и така да е. Или пък по-не ми се вярва, но родители вкъщи да им обясняват, че така се провежда спортни тренировки. И най, за мен е едно от най-хубавите места е там. В спортната зала. Не че станеш елитен спортист или на високо ниво, ще направиш социален контакт, ще имаш приятели, ще поддържаш някаква форма, защото половината деца са бледи, бе. Те са бледи. Бледи, те са... Бледи. Бледи, е, да. Бледи, като еде опакована храна. Не само храна, той си по цял ден на някакви компютри, вече. Играят някакви игри. Това за мен е... Ема как да се справим с това? Еми как ще го изкарат? Майка му, баща му, ще му купи едно колело. Ема той баща му играе в другата стая. Може и така. Най-вероятно цъка в другата стая. И той вече като влезе в един филм. И то му се е променило. Аз много голям процент от децата нямат абсолютно никаква двигателна култура. Е, това е, не знам. А тя се създава на улицата, нали? В двора, да, на село при баба и дядо, нали? Тя не се създава при тебе. И да ти кажа, и в детската градина, аз спомнях сутрин в 7 часа имаше и зарядки. После влизаме с едни очила, ни такива лампи електрикови. Ни нещо облъчваха, да, така беше. Да. И беше друго. Да. А той сега не може си откъснят вечереш от едно дърво. Камо ли нещо друго? И не знам. Нали пак си има деца и деца? Имаме, винаги. Има си. И по наше време имало дропсърми, нали? Имало и спортисти. Да. Нали? При теб не всички са били... А те защо баща те пуснаха в спорта? Защо не те насляпаха? Да. Той никой не ги питал. Не ги е питал ли? Еми да. Защо трябва да отида да пита майка ми, баща ми. Аз ходих на футбол, на акробатика, на баскетбол, на волейбол в училище. Ние ходихме на училище по 2-3 часа по-рано. За да минеш по всички площадки да играеш. Не, там по площадките играем и вече в 1 часа отиваме в 10:30. Моето училище имаше поне 3-4 игреща. Като каза за училище, аз моето училище опитвам да заведа децата и излиза един пазач на двора и вика, не може, в училищния двор не може да се влиза. Викам, как бе човек, ние като деца... Там прекарах, сега вика, не може. Така са вече тия модерните училища и в Плевен. Затворно всичко, катенари, капенци, не може. Да. Направили ново игрище, обаче не може да играем. Точно така, да. Направили ново игрище, не може да играем. Като каза в Плевен, не си голям оптимист, не знам защо. Не си оптимист за развитието на спорта в Плевен. Аз... Да не кажа, че песимист, но набързо, като си говорихме преди в Плевен студиото, имам чувство, че... Е, защо? Как това е? Откъде да знам аз? Някакви си хора управляват спорта в Плевен. Аз... Не ги познаваш някакви си хора? Ти, ако ти не ги познаваш, ти ако световния шампион не ги познаваш, кога ги познава? Познавам един-двама. Ма те са там по канцелариите. Нещо пишат. Тук си трябва хора, където са били в спорта, вряли и кипяли. Аз не искам да управлявам плевенския спорт. Примерно, обаче трябва пък да са други. Ама канцеларният човек ти вика, аз имам диплома. Тук е, виж, завършил съм управление на спортен менеджмент. Мога да управлявам. Ама да има каква ти иска. Не виждаш ли къде сме? Много е тъжно, да. Не само. Ей, в Плевен, тъкмо баскетболен отбор малко жив на нещо тръгна назад. Футболните отбори, нещо без група, ту напред, ту назад, няма ги. Плевен, град с традиции, нямаме спорт, бе. Олимпийски шампиони, Габиен Боевски, Тереза Маринова. Ей, сега. Такива хора трябва да отиват да управляват спорта. Ема само ти си Плевен, другите ги няма. По лице, кога замина за Франция. Другите ги няма. Еми, ще намерят хора като мене. Има и други. Имат спортисти.
хора живяли с това нещо. Не може сега да дойде Гошо да го сложат да управлява спорта. Това просто е несериозно. После искат да има спорта. Как да има? Бе, то сигурно е, когато ти си бил спортист, бе, така, не ти е право впечатление, кога управляваш. Е, сигурно, не вярвам, сигурно е имало някакви специалисти, бе. Не знам. Той е имало специалисти, хора и са казали, тоя план трябва да се направи, така, беше, така, да. така, и то е станало. А сега какво? Не се напълниха с ютубъри. Гледал три клипчета и вече той си отворил зала и прави тренировка. Другия гледал пет клипчета, ама ти ще ядеш броколи с... някакво там друго зелено. С авокадо и чия. С авокадо и чия и си топ. И си топ. И трябва да ми ядеш 500 лева. Еми не ста. Еми не става, ама те са по-шумни. Сега виждаш, че шумните успяват. Да. Нали? Ти с тези медали е така, когато си говорим. С тебе, когато без, си гледаш къщи. Често ти казвам, изобщо не ми дрени. Аз спорта съм си взел от него. Доволен съм. Ама сега трябва да даваш, ти си взел. Ама аз давам. Сега, и то много. За да вземе някой друг, за да има и след тебе кой да... Точно нали? Това ти казвам, аз пак от... давам. Вярвам ти. Ама аз съм едноличен търговец. Седа си сам на зъби, изкарвам хора, казвам ти го, изкарвам хора. Върни ми историята от преди 2 години, отворих в пандемия. Така сега беше, имам. Да. Сега имам 3 шампиони. Миналът преди 2 седмици шампионка на девойки. Шампион, момче, което идва от град Никопол, пътува 60 км, 3 пъти сенца, 2 пъти шампион на България, още един кара шампион. От Никопол до Плевен, тренира, пак Никопол. Тренира и го връща. И го връщат. И създавам хора и вече отивам на състезание и ми имат респекта и помагам на българския бокс. Бе. Вярвам ти. И не само на българския бокс, на българските деца, които идват в моята зала. Ема срещу това трябва тренират. Да получиш някакво, не да знам, някакво възмездие от държавата. Еми сигурно ще получа, бе. Кога? Някога? Някога. Да. Нали има Господ? Ей, да. Всеки труд се възнаграждава, така в спорта и навсякъде. Все някой ден... Казваш ли му на лицата това? Казваш ли му? Еми казвам им. Вярват ли? Вярват ми. Еми ти без труд, то няма как да стане, някой да ти даде. Не може да се даде тук и да... Да искам нещо си. Да, аз много се радвах, като видях, като почнат всичките активности си към този дете или нещо се побърка, нали? Скучал, пък нещо го патнал по главата. Да, някой път ми идва повече, защото аз нямам почивен ден. Нямам почивен ден, само неделя. Харчи собственици пари, които си изкарал от бокса, дал си цялото време. Или не? Аре, няма да го кажа, че си харча моите собствени пари. Инвестирал съм си моите собствени пари. Обаче, благодаря тогава на там бившия министър на Красен Кралев, защото министерството им помогна по една програма. Много хора си мислят, че държавата ми е купила зала и са ми дали и така. Само оборудването беше финансирано от държавата. Залата си е това? Залата си не е моя. Аз плащам найми. Аз работя като кон. Частно. Частник създавам, държавна работа я извършвам. Гледаш децата на държавата в общи, нали? Еми да, но той никой не ме кара на сила. Е, не те кара, да. Защото отстрани изглежда много хубаво, но от кое то, кое знае какви пари прави там, това, онова, да дойде някой да му става залата за 1 месец. Да види как се събира само за найма и за тока и за осигуровките. Добре, има общини, които общината плаща на спортните клубове. Е, в Плевен няма. Така е в Пазарджик, така е в Монтана, така е в, може би, в Враца мисля, така, в Плевен не е така. А Георг Спартански го гледа на баскетбол, сега там на първи ред гледа нещо до Богдан Петков. Разбрах. Не знам. Ей, септември месец има избор. Не мога да коментирам. Те, ако ги чуеш някои хора, говорят много неща, ама не е така. И аз като станах световен шампион, да ти кажа кога ми е файрата от почетен гражданин. И ми возиш се безплатно в новите тролей. В Плевен, нали имате нови тролей? Да. Да, е, това е единственото. Обаче, чакайте, слушам как хубаво смисъл имаш позиция. Ти като боксер беше такъв, нали? Ти там, кобрат, бяхте малко от дивите хора. Постоянно правихте някакъв мармалав национален отбор. Нали? Все нещо се бушува. Национален отбор бушуваше нещо. Постоянно имаше... Не, как да е, Марин и той, Андрей Дойчев постоянно бяха нещо с вас. Сега Ински се е подредил, всичко тихо, кротко, никой не се бунтува, никой не е такова, всички са доволни. Еми да. Вие бяхте постоянно революционно настроение. Не ми. Така беше сега, признай се.
Не, не мога да си призна. Бе, всичко беше наред, бе. Какво, нищо не е... Е, тогава, не знам, бяха... Сега вие бяхте диво поколение. Ти, да, памперс, беше хубаво. Брат... Еми... Бяхме много добър отбор. Последния добър отбор. И добри спортисти, и добри, мен... успешни спортисти, успешни, да, мъже. Тогава нямаше, да, много жени, успешни мъже. Да. Така беше. Бяхме целогодишно на лагери, тренирахме сериозно и имахме мечти. Добре, ти когато си спечелил този медал, тогава горе-долу си направил дъщеря си, нали? Тя на 13, това е преди 14 години. Как съчетаваше личния си живот с цяла година, викаш, на лагери? Еми така. Трудно. Еми, не съм го мислил толкова. Вот е кеф, ходихме си събота и неделя. Викаш, имахме мечти. Да, много важно нещо, мечти. Имаш мечти. Еми, ти си там. Към небето. Да. Иначе няма как. Ти се зареждал позитивно. Ние ходихме от турнир в турнир. Тук искаш да спечелиш, там искаш да спечелиш. И така. Ставаш спортист, личност. Ти сега колко килограма си, като гледам, не си много над 54-те? Да, 70 килограма съм, 69. Е, хубаво да е 15 отгоре. Ми да, ама аз никога не съм бил и тежък. Е, да. Става. Това казвам, че ти не си се остал на... И много навици ми останаха от спорта, да. Не си като някои спортисти, които са спорта, така, нали, до тук живях като спортист, сега не, ще... Не, аз не живея като спортист. Става въпрос, че примерно ми остана това, аз... Ако отида в това Survivor, ще ги подуда, човек. Чай сега, в Survivor е благо с татуировките. Ти имаш няколко, ума нямаш като него. Става въпрос, че аз мога да наям... Може ли? Да. 12 години поддържах килограми. Е, вие тогава имахте едни малко по-гладни години в национална отбор, не ядяхте много. Еми, трябваше да запазват килограми. Не ядяхте много, да. Да. Така беше. И е такива неща. Ти имаш две олимпиади, нали? Атинската. В Атина играх. За Пекин не можах да се класирам. И Фондон, да. Две олимпиади. Човек, две олимпиади с това първенство сега изглежда като мечта на кариера. Е, много са. Е, много са. Това са две олимпиади, 2004-2012, това са 8 години. Три ги служиш, да, за Пекин. Пак там съдийските тъпоти. Е, вие бокса сте пословични с това. Те затова ви заплатят, да, в момента. Ще ви има ли няма ли има? Не ми, дано да ни има. Е, защо? Що? Виж какво става сега. Световно първенство няма да е олимпийска квалификация, защото ще е поправил там по наиба, да, съдийските други неща. И МОК казва, не. Ще направим отделни олимпийски квалификации, които ние ще определяме съдийствата наряди. Да. Не ви вярваме на вас там в АИБА. Ема то това е наследство, то не от сега, то е по ваше време. Да, по ваше, ние си бяхме свикнали в тази схема. Там. Добре, не е малко разочароващо. Вие добре сте знаели сте да от 8 категории, примерно от 10. Е как да не, ма натискаш се и продължаваш да тренираш и другия път какво да правиш. Ти със сигурност имал създание, на които си отивал и знал, че е безнадежно, защото по някакви... Не съм знал, че е безнадежно. По някакви схеми, това не е твоята категория в този турнир. Тогава ти казвам, че бяхме малки, изобщо не съм ги мислил тия неща, какво се случва зад нас, пред нас. По време, докато играеш. Тогава не си ги знаел, бе. Ти си вярвал там в нещо. И е било по-добре. Али така започна нашия разговор. Вярваш си там в нещо. Имаш мечти. Имаш си мечти и си ги гониш пак. Дали е станало нещо. Дали си помогнали на теб съдиите или не са. Или па сте закопали. Нали, аз съм имал много срещи, които... Нямам думи. Имам 2-3 големи първенства, което излизам срещу един американец, аз го държах във въздуха и нямам точка. Представяш ли си да не съм го ударил? То просто е... За Англия няма да говорим, а поне го направиха по-ху. За Лондон. За Лондон. Там поне го направиха по-ху. Кой ще рече по-ху? Еми по-ху, аз два рунда го държа. По една точка за мене, ударите ми пак не влизат, да станат поне 3. И четвъртия, значи той за 2 рунда ми е направил, за 2 рунда 8 точки и в последния рунд ми направи 9. Там още 8. Още 8. Значи за един рунд толкова колкото за цели 2. За първите 2. А той какъв беше? Англичанин? Да, той стана олимпийски шампион. И 2 рунда са за мене, моите удари ги няма. 7000 човека ми тропаха на главата, брутално ми тропаха на главата. И всичко беше евати филма. И какво, излезнах от ринга, фанах кецовете, трябваше само това да стъпи на криво. Нали, все пак той боксьор,
Не, не са го фанали от улицата и ти сяда, не мога. Той си боксьор. Труден, нестандартен. Аз кой да победа по-напред? Него или долу или горе, да, ама той слиза от ринга и подписва за 2 милиона паунда. Професионален бокс. Професионален бокс. И какво? И аз се прибирам, фърлям кечето и викам, повече този бокс няма да занимаваме. Колкото държа? Ми аз 5 години има държа. 5 години, наистина ли? Ми аз като аз до 2016 тренирах в национален отбор, контузих се година и половина преди това, не казах, че съм контузен. Аз имам нерва в главата, засегнат от бокса. И тренирах така, що имах мечта за... За още една олимпиада. За още една олимпиада. И вече, когато не казвах, играех последните си мачове на 60 кг, играех така. Тук на страничата бих олимпийския шампион, казахстанеца тия. За мен нямаше купа Странджа, викам добре. Мъчих се за контузен и накрая излезнах от бокса. Контузен виждах двойно и сега виждам двойно. Само, че това някои хора не го знаят и мисля, че това е така. 5 години сидях у нас и мислех бокса да е затворена страница. За мене. Какво те отключи? Не знам. Викам, ще си направя на зала и ще си тренирам. Аз в момента дори залата, аз я правя супер хоби, бутикова. При мен е всяко едно дете. На никой не съм казал, ладата таво на стезане. Той сам идва и вика, тренер, ай, може ли, вика, да отида на сцена да се пробвам? Може ли, що да не можете, заведа. Отиваме и играем. Това е. Да, да, ма хобито не отнема 7 дни в седмицата, 24 часа в ден. По принцип, да. Твоето хоби малко да. Времеемко хоби си намерил. Така е. Ема пък ти е готино, нали? Като заспиш вечер се чувстваш удовлетворен, че... Еми, някой път си изморен, някой път... Изморен, удовлетворен. Някой дете те гледа от грена очи и в тебе вижда надежда да сбъдне мишлите си. Точно така. Има го и това, да. Еми... Абе, нали всеки работи за нещо, бе. Всеки работи за пари, бе. Еми, да. По принцип. Нали, всеки нещо се прави, не искам да изглеждам, че аз го правя е така, но не е това, което се изкарва или което ще го направи всеки един бизнесмен някъде с лекота. Да. Само за сутринта. Дали ще е търговец или... Тук всичко е много и е дългосрочен план. Аз имам примерно 10 деца, които играят уникално бокс в момента, ама са още на 8. Моята задача е, примерно, трябва да ги задържа още 5 години, за да могат вече да бъдат, да отидат на състезания и така нататък. Това е. Трудна, ама сладка задача. Да. Такива са неща. Ти като каза за този, дето подписал, образно казвам, за 2 милиона, Джошуа също, нали, на Лондонската олимпиада му изгря аурата. Не изгря, но те на него му набутаха. Там той кобилица го помля от бой. Така ли беше? Така и... съм чувал, да. Че на финала пак беше. Сидяха 5 минути на финала. След мача сидяха, не знаят на кой да дигнат ръката срещу Камареле. Да? Да, вярвам ти. Ти си бил там, нали? Ти си... Аз съм бил там, аз ги познавам. Това нещо. Да, аз съм тренирал с тях, с... Били сме на лагери. С Амир Хан, нали? Амир Хан също беше там. Амир Хан... Той свърши още 2004-та. Преди това ли свърши? Да, 2004-та стана... Втори на олимпиадата в Атина и после стана професионалист. Да. И така. А ти защо не се пробва в професионален бокс? Еми, аз се пробвах, но беше... беше така, беше колкото да... Не, бе... Аз имах мечта да взема медал от олимпиада. Добре. Аз не съм вярвал, че мога да стана световен шампион, но съм вярвал, че щях да... Че ще вземеш олимпийски медал. Да. И като станах световен шампион, при мен дойде един добър менеджер. Да ставам професионален боксер. Mm-hmm. Както и да е, първо не знаех. Не ми бяха казали. Какво? После разбрах. Еми, човека ми иска. Какъв е този? Какво иска? Да. Както и да е. И
дойдоха Аиба, сега Аиба, и казаха така: искате ли хубави договори, ще правим една... Да, ще чакат да правят нещо полупрофесионално, полуаматьорско. Полупрофесионално, да. Държите си статута, така, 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 ще вземите хубави пари. Ме мазеха един отбор в Америка и викам, да бързам ли да ходя, ставам професионалист или тук, защото пак са хубави парите, ще си чакам олимпиадата. Сега съм световен шампион, така нататък. Ще ги натисна, викам, още 2 години и така станаха нещата. Отидох в Америка, тръгна ми назад като световен шампион и така. Не е дошъл Ивайло Гоцев пред те. Ако беше дошъл Ивайло Гоцев, щеше да те... Ми той Ивайло Гоцев беше там това. Беше? Беше в Милан, да. Беше в Милан, беше. Да. Ема още не беше... Ей, тогава си не беше така... Да, не беше толкова близък до големите коли като сега. Точно така. А защо в Америка не... Или там нямат респект към аматьорския бокс, нали? За тях световен шампион в аматьорския бокс. Не, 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 те си имаха голям респект от мен. Те затова ме взеха там. Те имаше едни такива драфт онлайн и те излизат и то си казва, аз искам този. Примерно и... Еми аз от Америка видях някакви хубави неща, ама и лоши неща. Просто бяхме там оставени на самопроизвол. И накрая обявиха фалит, не взехме и това, което трябваше да вземем и така. Но тръгнах тогава назад. Тогава ли? Тогава. Да. И така бе, всеки човек си има някакъв път бе. И така се разминах с профи бокса. Това беше, а трябваше. А трябваше, нали? Имаше качество да станат нещата. Да, бяхме 26 години. В леките категории, ама така е било писано, така сега ако се връщаме задни неща, става много по-тежко. А що не стана лошо момче? Може да си да станеш лошо момче тогава? Аз никога не съм бил лошо момче. Да, еми на 26 свършва ти. Това със сигурност около бокса има, нали, лоша среда, можеш да я закачиш нея, кажеш бе, тук лесни пари. На това да си гангстер не е лесно ли? Да си лошо момче и да си гангстер според мен не е за всеки. Еми, не всеки, нали? Не може, не може да се правиш... Не може да си душа на дете като тебе и да си гангстер. Да, не може да си... Да, да си добър човек, пък да си гангстер. Или обратното, да си гангстер и да се правиш на добър. Не знам, да, някои гангстери след някакъв катарзис преживяват. И да, стават... то си има хора и хора. Не може, не може. Да. Дете срещна тази среда. За щастие, може би. Да. За щастие. И така. Това е бе, аз съм доволен от всичко. За да стане световен шампион, какви качества са нужни? Боксовите ги оставяме на една настрана. Те са важни, ама много добри боксери има, нали? Сигурно и по-добри от теб. Но не са стане световен шампион. Ти си имал нещо повече. Много хубав въпрос, ама... Ако знам отговор, кажи, ще го кажа на моите деца. Твоите вкъщи и твоите в залата, за да ще го налееш в главата с фуния, както се казва. Така ти едно. Доброта. Мислиш ли? Това не е противопоказано за професионален спорт. Доброта. Ми не знам. Ако не си... Ма то бокса не е... Не, аз не за бокс, аз за професионален спорт казах, не професионален бокс. Ми не знам, ако си съжалителен, добър, човеколюбив... Ти тези качества трябва да ги имаш, това че примерно като излезеш на ринга или на каквото и да било друго, ти вече си... Ако влезеш в прекосновение с съперник и го видиш, че той страда, пък на теб сърцето те заболи, да, не ти да втори път да го... Не, аз не ти говоря за такава доброта. За всяка една друга. Шугувам се. За всяка една друга. Доброта е важно. Защото пример, аз и Джошуа съм бил и той е добър човек. Повярвай ми. Или го се опита да го направи добър, за да е противовес на другите. Не, не, просто е добър човек. Вероятно. Може би ако не си такъв, не мога да ти се получи колкото и да те лустросват и да те правят. Сигурно. Не си го... Ама аз ти казвам само примерно едно качество. Трябва имаш много други. Трябва да играеш на 100%, ама за да станеш трябва да са 120, пак тия 20 са някъде от небето. Е, това е много ценно, не знам как се вадят. Не знам. Аз 100-те не знам как се вадят. Нали 100-те ще ги извадиш по някакъв начин, ми другите 15. Или, защото нали трябва да играеш на 115. Да, защото други играе на 100, нали всеки играе на 100. На теб ти трябва ама малко. Тия идват от някъде, сигурно вътре от сърцето, не знам. Не мога да ти кажа. Ти като дете пак ли си бил такъв? В игрите, на двора, на улицата, на сърцат. Еми да. То не може, кажи, да си всичко бил различен. А твои деца такива ли си?
компютърна игра да играе... Нервиш ли? Да. Вие какво играете там? Карти сте играли, нали? По време на вашите си лагери. О, мисло, карти, нямаш да, компютри, карти сте, жулили сте карти. И да. Скандали, разправи. Бе, всичко е. Нали? Каренци, викане. Ние отиваме на Белмекен и започваме да играем футбол. И става нещо страшно. Идват футболистите от ЦСКА, от Литекс, там Славия ходеха много на Белмекен. Викат, абе, вие шампионска лига ли горе, бе? Те не са ритъка и натичка така как нас, как ние. Чудо. Всеко нещо беше истинско. Честно ти казвам. И днешно време е така. И нали ние спорти сме по такива избухливи. Не можем веднага да задържим емоцията си в нас. И, ама това е нормално за мен. Иначе ние ще бъдем ние. Ако не бях аз, за някои хора съм крив, за други така, за други надут. Уния не ме познават, ма вика, че съм бил надут. Това за някой пък гледал съм лошо, пък трети. Другия пък това който... бил, не знам си къв, па. Но ако не бях такъв, нямаше бъда аз. Нямаше бъда световен шампион. Ема ти си един от последните хора, за които съм така... Нали? Примерно ти го кажа, да. Няма нищо още, я да го защитаваш, няма нищо лошо. Ти... Да. Става усмивка, още детска усмивка, ден надут, да. Нали, фошни. И така. И много хора имат пък мисленето, че трябва да си много лош и трябва да си някакъв, че да бъдеш, нали, щом си в бойните спортове или да бъдеш... Човекоядец, да си... Да, да си човекоядец, ама като излези, примерно, някой казахстан, че е с такива ръчички и та ушляпа на бъде, брат, с детската физиономия и та преземи къде трябва да бъдеш. Е, сега при нас много харесвам Уилям Чолов. Много искам той да се развие, да стане добър спортист заради, и да. Заради визията. Нали, той е много добра реклама за бокс. Интелигентно момче, да, готин, да. Симпатичен, нали? Може да кажеш на един родител. Виж го бе. Абсолютно. По-лошо има в. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Добре възпитан, добре се държи. Да. И много другите момчета, ама сети поне ка. Нали, той днес да е жив и здрав на финала на страничната играе с. Той играе с Рами. Да. Да, с Рами български финал. Ма няма много големи успехи да му се не ви, нали? Няма ли световни титли? Жените, да, мъжете, не, може би, не знам, при мъжете конкуренцията ли много голяма. Петър Лесов, твой треньор, отиде при жените, виж какво става сега. Ти не си вярвал, че Петър Лесов ще е някой треньор на жените. За Бат Геля не говориме никога. Не аз тук говорих с Инински, беше тук, му викаме човек. Бат Геля го познавам 20 години. Той казва, отивах на Мерило в квартал Свобода или там, къде живее, да. Бат Геля. Беше се отказал от бокса, му викам, ти ще станеш треньор на жени. Бат Геля на 60 няколко години, вика, търка от четвека, къде бе, нали? Какви жени? Да. Аз съм правил световни шампиони на мъже, как ще работи с жени. Виж какво става сега. Еми. Лесо при жените и Геле при жените. Успехи. Супер. Еми, супер, бе, нека те, нали. Ти имаш ли момичета в това? Има, нали, ти казах, направих една шампионка. Момичета, да, на девойки ми качи. На девойки, да. Идват ли момичета? Идват. Идват. Нямат, как се казва, че бог, че мога да им обърне носа, да им подуе скулата. Нямат ли? Идват. Много и от последните година и половина, като хода по състезанията сега, като треньор има много момичета. Извинявай, много... само и когато кефа ти да изкараш някой дете на ринга като треньор, нали? Оли световният шампион да клие в скърп, не, и... ве кърпата че, там че, на някой дете. Казвам, има момичета, които са супер добре облечени, добре хубаво изглеждат. В смисъл, като я видиш извън залата и ти абсолютно... кажа, аз играя бокс, никой да, ще не можеш да кажеш, че да. Играе бокс. Хора, които си ход на училище, които си... И това е много яко. Ема ти също, ти държиш на външния си, както те познавам, ти винаги да. Малко по-скоро си футболно така ориентиран, да. Нали? Да. С дрешки, това не случайно в Милано си спечелил купата, не си спечелил в Ташкент или в Казахстан. Ломбардията. Да, в Ломбардия, да. Та, има момичета. Има, браво. Има момичета. А твоите деца? Кво? Искат ли да спортуват? Еми... Или искат, не искат? Спортуват. Ба искат, не искат. Аз... Тук пък това ми е най... Това ми е най-лесното нещо. Какво? Да ги... Не да го оставиш човек да прави каквото... Нали, не по лошия път. Не мога да кажеш на дете, ти трябва да ходиш да тренираш. Е, вече ако е някакъв, седи само пред компютъра или стани на 95 кила на 10 години... Ето вече е изтървана работа. Може би трябва превантивно нещо да се работи. Но детето, аз, моите деца, имаше един период... 5 години сигурно съм седял, имаме в племено градската градина, му казват. На центъра, там сигурно паметник, ще ми направят, бе. Седа е така. А те?
Те си играят. Точат нещо играят. И ние с жена ми трябваше да седим така, в лятото до 11 часа вечерта те да си играят. Дали ритат топка, дали карат нещо там. Нали няма коли и могат да си играят. Спокойно можеш да кажеш, бе, аз прибирате вкъщи, ще гледам телевизия. Не, да бъде да пия три бири, бе, да си гледам бири, мача. Жената и с приятелки да тия на мол и да си от вас на чекачък. И после викаш, бе, те деца не излизат, бе, но се не играят. Да, честно ти казвам, аз, нали, гадно е вече, че няма и много площадки пред блоковете. И другото, което много се притеснявам, аз, тия карат като малумни, бе. Шофьорите с колите. Шофьорите с колите и тия деца. Сега фарчат си ни тротинетки и ни чудеса, човек става страшно. Голямо е движението вече на всеко семейство, има по три коли. Всеки кара, всеки бърза, всеки изнервен. Децата не могат така свободно, като по наше време, да си излезат пред блока, да играят там, да са гонат, да те фучат от всякъде. Това само е. Обаче, като тиеш на центъра, в Плевен, остана там и аз седа. Седа. Изкарах, бая. Ти добре, че твоите родители не са били подвластни на страховете, когато си почвал кариера, защото ако те се притесняваха, не за улицата, за залата, нали, ако са слушали някой да вика, те на боксьорите главите им ги разбиват, нерва отзад, виж, после гледат двойно, ако са знаели какво ти предстои, щял си да бъдеш ушляпан и прибран някъде на тази. Те не са били, но аз не им казах, че отивам да се записвам бокс. Право, ти викаш, аз съм на пиано пък. Носиш ръкавицата, да. Разбраха, чака за някакъв ръкавицата. Да, така беше, ама то свиква се с всичко, бе. С всичко се свиква. Ти моля някой човек да го фаниш на сила сега, да го направиш пицар или да свири на пиано. Не става, това трябва и като езика. На сила, колко ти да те карат, ти като не искаш да го научиш или като не ти идва и като... Нали, само трябва да видиш зор някъде, да кажеш две думи, да се разбереш с някой. Ти като не искаш, няма как да стане. Е, това е то елементарно. Ти вечно ли си такъв усмихнат? Очите ти греят, вечно си... Еми сигурно, добро, не знам. Не знам. Сега като те гледам на промо, зареждаш за цяла седмица напред. Сигурно. Ама знаеш като съм станал и аз такъв един. Устаряваш? Ускомросан. Какво ще рече ускомросан? Ми... Мрънкаш? Защото съм нервен, да, мрънкам нещо. Така ли? Стана този спорт. Еми като сидиш по... И то живота може би, да, да знам. Като 7 часа в залата, 7 дни, знаеш, че от това ти зависи всичко и дъгъде. Някъде може би удоволствието отстъпва на рутината. Знам. Сигурно може. И така. Ми трябва да намериш нещо странично от някъде. Нещо странично. Да идва, нещо странично, да. Квото ще да, не знам какво да. Да се почива в планината. Да. Вие в Плевен? Да, ще намериш къде. Има къде. Гледаш ли от време на време някои твои неща или не? Не, аз не обичам да се гледам. А на децата показваш ли им или не? Не. Е, така, с педагогична цел. Не. Не. Никакви такива. Не обичам, аз бях обиколил целия свят, нямаме на снимка. Нямаш ли? Не. Да, аз опитах да извадя. Не мога да си развия Инстаграма. То може набързо, знаеш как бързо ще го развиеш, стига да по подходящ начин. Да. И пак си е до човек. Върни се обиколил целия свят и накрая в Плевен, гледай какво нещо. Сигурно си викал някой път. Викал ли си по света, като си бил, искал тук да живее, ето като свържа, ето като ще. Не. Обаче сега ми се кое в чужбина. За да на 40 години ми се кое в чужбина. Да останеш там? Ми... Или... Да пробвам малко да остана. Наистина ли? Да. Сега? Сега да. Всичко, което си създал тук в България. Е, така искам малко да отида в чужбина. Ами добре. Ма като, според мен... като боксера, световен шампион Детелин Далаклиев или просто като Детелин? Като Детелин. Аз винаги съм като Детелин. Повярвай ми. Е, не, може да отидеш да се занимаваш с бокс някъде, тогава това винаги ще върви с тебе, нали? Абсолютно, ако, да. Ако, няма как да избягаш, но ако искаш да станеш пицар, примерно в... Е, пицар, сега няма да отида да стане... Ще го е мимо, ти е кепа, откъде да знам, мога пък да изпуснеш от някъде. Да. Така ли, наистина искаш да пробваш тази авантюра? Да. Да. Не знам. Ми? Защото път някои неща... После пък си кажа, не го направих, нали? Някои неща идват, примерно, в повече, нали, в България. Навън, не казвам, аз съм ходил. Ние с тебе, като има някакво спокойствие там. Ама що сме ходили ти като спортист, аз като журналист, като турист, може би като ходиш като, нали, за малко виждаш хубавите неща, може би. Нали. Ама ако отидеш, ми не знам. Защото България си, аз винаги съм казал, че тук е голям живот. България е много хубаво. Знаеш ли, Вол Николов беше на твоето място? Известно време. Той ми каза, най-лесно мога да успееш в България, защото няма качествени, кадърни и работливи хора. Точно, ако си качествен, кадърен и работлив, няма начин да не успееш. Да пробиш проби някъде по света. В Америка, да. Където са 350 милиона. Не става. Не бе, тук е много хубаво. Имаме си планина, имаме си море. Аз ги гледам.
не, има какво да правиш. Аз не виждам човек, който пъде не може да отиде на ресторант сега, като почна да, нали, или пред всеки бок си да ти пият бири. И има две коли, и три. Да. Нали? Сега, два апартамента, не купил нещо. Не казвам, че сме цъфнали, вързали, ама живота тук е добре, бе, те, тия където там по Германия, насам на там, нали, влиза сутрин, излиза вечерта от работа. Като тебе. Като, като тебе, ти влизаш сутринта в залата, да, и излизаш вечерта. Конска пак. И това е постоянно, и после вика, ма то в чужбина, ме то, ма... А тук не е така. Сема натурализирани боксери в национален отбор, по ваше време абсурд беше това нещо. Не знам дали въобще ще... Ми имаше, бе. Кой? Ми при нас имаше. Имаше ли? Ми имаше Шайдулин. А, Шайдулин, верно, да. Ръжнов. Тежката категория. Тежката категория, да. Кой ще беше? Бяхте ли толерантни? Димитри Усагин. Усагин, да, верно. Той може би най-успешният от всички, като ми каза. Не знам. Еми не е най-успешният. Най-успешният за мен е стана, той ще доли стана вид световен. Та, имаше ли толерантност от вас? В смисъл, на тяхна категория вие сте имали най-вероятно приятели, с които сте били от деца по турнири, по състезания. Изведнъж идва едно момче от някъде си и му взема категорията. Може би ти си бил един от лидерите на това, може да сте мъркали, сте викали, сега за какво ни е... Сега за какво ни е Ибанес, примерно, за какво ни е... Ами тогава... Тогава мисля, че... Да не обида някой, но не знам дали имаше доста добър и изявен състезател. Специално говоря за Шайдулин, що беше 57 кг. Той е почти около твоето плюс-минус. Аз бях 54, да, той 57. Имаше хубави неща, защото аз и другия, нали, там тия малките категории покрай него, тренирахме сериозно. Колкото са по-добри боксерите и са близки до категории, тогава тренировките, те се дърпат един друг. Нали? Сега не мога да ти кажа, и аз съм против тази схема, защото се затваря пътя, примерно, на други деца, които са наши. Не сме, ние в бокса сме традиция, българите, не сме като гърците, примерно, или там някакви такива държави, където нямат бокси, те първа да взимаме някакви боксери. По същия начин и Сергей Ръжнов, тежката тогава нямахме. Мисля, че нямахме, той беше, нали, младо момче, така добре се представаше и... Ти има ли си вариант някакъв? Канали ли сте да останеш в някаква държава? Никой не са ти предлагали? Не. Излишам пари не са ми предлагали, не са ме викали. Толкова си бил и добър начин. Това е случайно. Това случайно се случва. Щом никой не те е канило. Две олимпиади, световна титла. Има хора, ето тук разправят разни работи, аз не вярвам кой. Той аматьорския бокс, когато беше, той насякъде няма пари, бе. Ма той тук в България е добре, бе. Единственото, което не е добре за мен е, нямаме маркетинг. Защото, примерно, американеца ще... С моя първи медал 2003 година или европейски шампион, веднага ще отиди професионалист, ще играе за пари. И ще му направят щани на Nike, на не знам си какво там, и ще изкарва човека пари. А ние какво? Седим и играем аматьорски бокс от 35 години. Те навсякъде, където да отидеш, мисля, че им взимат големи пари. Тези, които играят, нали, вече му викат олимпийски бокс, аматьорския бокс. Няма такива работи. Никой няма да дойде да ти каже, ала, ти дам на тебе 1 милион да дойдеш в Гърция, в националния отбор. Малко викаш, някои си поукрасяват някои неща. Според мен, ако е за професионалния бокс, да, вече там има милиони, каквото. Но за такива, според мен, на мен не ми се е случвало, специално на мене, и го казвам, че никой не е дошъл да ме вземи и да каже, ала, да станеш грък. Примерно, за олимпиадата в Атина нямаме на твоята категория. Не са идвали при мен. Ела да... Не са идвали при мен. Не знам. И, но специално за чужденците мисля, че България ще има бокс. И има, и винаги ще има. Боксерска нация сме, така че няма какво да се притесняваме.
Добре, много ти благодаря, че беше на гости, че дойде с тази усмивка и я остави до край. Много ти благодаря, беше много интересно. Благодаря. Благодаря.